Към другата водеща тема от деня, председателят на ДАНС е издал заповед за отнемане на статут за пребиваване, акредитация за работа като журналист, експулсиране и забрана за влизане на територията на Европейския съюз на руския гражданин Александър Гацак, кореспондент на руското проправителствено издание Русийская газета. Това съобщиха от Държавната агенция национална сигурност. Заповедта е издадена поради наличието на достатъчно данни, че под прикритието на журналист Гацак е извършвал разузнавателна дейност у нас. Той бил призован за връчване на заповедта в дирекция миграция на МВР на 29 септември, а по-късно и в ДАНС. Не се е явил в ДАНС и са поискали съдействие от Министерството на външните работи за връчване чрез посолството на Руската федерация в София. Журналистът е напуснал територията на България днес. По-рано стана ясно, че Българското министерство на външните работи е отнело акредитацията на кореспондента на вестник Русийская газета Александър Гацак, без да дава обяснения и го заплашва екстрадиция.